Здравейте, това е Hotspot City TV. Как се казваш? Димитър Стоянов. Чудесно, коя песен си избра? I'm sexy and I know it. Така, сега ще ми покажеш и танца от клипа на песента. Е, много си добър, добре, кога ще поздравиш? Ами цялото ми училище, брат ми днес има имен ден, честити имен ден. Честити имен ден. Ами и най-готиното момиче на света, Ивелина Влахова от 6-ти В клас. Така, дойдохме си на думата, гадже ли ти е тя? Още не. А ще стане ли? Не знам. Какво правиш по въпроса? Ухажвай. Как? Във Фейсбук. Само във Фейсбук? Я сега изпрати едно послание към нея, за да я ухажваш и по телевизията. Многото обичам, стани ми гадже. Yes, е това е.